What up? Здравейте, приятели! Започва Your Voice, мен Даяна. Днес в предаването гледайте интервюто на Юнислав Йотов и Лъчезар Евтимов или група Скандал. Броени минути преди началото на големият им концерт от 6 април. На концерта на Скандал се намираме 6 април, голямата дата. Как се казваш? Божидар, Боби, Боко. С много готина фанелка си, Боко. Мерси, мерси. Кога се зареби по Скандал, кога им стана фен? Зарибих се косвено, станах фен косвено, заведоха ме на една случайна дискотека веднъж. Песните допаднаха, имаше настроение, разбира се, запознах се с нови хора и цялата установка беше много благоприятна и просто се случи да отида втори и трети път и така. От колите се чува Скандал, боговете! Хората коя беше песента, която първо ти направи впечатление на Скандал? Ако се сещаш. Още по радиото пускаха песни и не знаех имената. Не мога да се сета коя беше първата, честно казвам. Реплей, може би. Чупа бариери. Може би реплей, да. Да, тя беше може би първата песен, която и така гръмна, май беше тя да. Добре, сега коя песен би си поръчал и кого би поздравил? Айде нека да е тя, защото първото винаги се пълни най-много. Нека да е тя, поздравявам всички близки приятели. Да са живи, здрави, да се обичат и да има по-малко нерви. А така, поздравявам теб много специално и всички готини фенове на Скандал. Чичо Тото, Чичо Лъчо, група Скандал, момчета, боговете, Скандал, боговете. Да давам клик и никой да не ми върне. А, е така. Вече всичко е точно, може да започнем интервюто. Момчета, първи въпрос към вас е... Не. Въобще не ме интересува дали се вълнувате. Въобще не ме интересува дали се вълнувате. Искам да ви питам. Избрахте страхотен аранжимент, доверихте се на Светлю Къслев, нали така? Аз когато присъствах на репетициите, направо искам да ви кажа, че все едно присъствах на репетиция на рок група. Затова искам да ми кажете защо решихте по този начин да представите творчеството си на публиката днес. На първия си толкова голям концерт. Смисъл с бандове? Да, и по този начин с този аранжимент. Еми, виж са, нашите парчета принципно основата си има рок. И те натам си отиват, то който и да беше, нямаше как да го направи да иде на друго. Просто то си отива, да си бъде рок. А по принцип фенове ли сте на рок? На рок? Фенове сме, естествено. Израза рок звезда идва от някъде. И нали, грешка е, че хората го асоциират само с по-твърдо звучение на китари и прочие. Рока си е рок в енергията, не толкова в звука на нещата. Пък и другото, което истината е, че ние не сме решили как ще звучи. Светлю Къслев го е решил. Да. Аз си говорих по-рано с него. Всички гости-изпълнители съм ги попитала, кога за първ път ви срещнаха, какви са впечатленията ви. Май ми игра помнят. Бате Пешо е основното звено. Ето го, Бате Пешо прави ми така. Човека, който ни събра. Всичките. Искам да ви питам, искате ли да кажете нещо на Хайвера, на вашият екип, на екипът на Скандал? Значи, ние без тия хора сме нула. Ние бяхме без тях преди и бяхме никъде. Тоже каза, че е бил на ваши участия и в клубове, когато са били по 5 човека и е видял градацията в годините и всички казват, че основното нещо е енергията. И това, че никога не сте се променили. Всеки един, който е комуникирал с вас във времето, каза, че... Ами всички, които питах, искам да ти кажа, че ми казаха, като им казах, какво прави Скандал успешни? Защо днес сме се събрали на голям концерт и именно на група Скандал? Те казваха, ами не мога да ти кажа, обаче тези хора носят една енергия, естествени са, не са се променили до ден днешен и това е факт. Право на нас. Съгласен ли си? Не знам. Ти чувстваш ли се променен във времето, откакто стартира група Скандал? Естествено, обаче фундаментите си остават каквито са. Не сме някакви, каквито не сме зорлем, за да ни се получи, разбираш. Просто бутаме с работа, а не с промени в характера. И мислиш ли се за рок звезда? Това не е сериозно. А ти? Чувстваш ли се като звезда? Чувстваш ли се като голяма работа? Ми не, някак си, аз по друг начин си го представям това звездите. И никога не съм си представил, че тия неща мога сме аз и той. Виждам теб и него като иниан и виждам, че сте поканили само хора, с които наистина споделяте обща емоция и енергия и може да ги наречете приятели. Така ли е?
Хайвера. Това е най-доброто от най-доброто. Поне за мен това е... Това са хората, които заслужават с душите си да бъдат тук. Даже не е толкова нужно хитове да се пеят. Тия хора през годините са дали парче от техната душа, за да може ние да продължаваме да създадеме скандал, както Руди Долимудени Кукушев са ни казвали, пичове, давайте. Вие просто имате, както казва, друга енергия. Вие имате друга енергия. Както Дело и Лео винаги са ни помагали. Е, даже в моменти, в които те не са осъзнавали, че ни помагат. Като когато живеехме случаи в Пловдив, двамата нямахме пари за кабелна. И гледахме на един малък телевизор, е такъв, с вилица отзад, за да мога да хванеме някаква сателит. И гледахме Лео. И се мечтахме да се запознаем с него и да го видим. Това ни беше единственото забавление. Една година се случи да гледаме Лео. И тоя човек, ето тогава ни е помагал, без дори да ни познава. Дело, тоя човек и всичките тия хора, така са ни помагали. Те са ми звъняли в моменти, в които те не са знали, че аз имам нужда от тях. Просто звънкат, ей, знаеш какво, нещо, има нещо, брат, всичко окей, нали? Да, добре, бутайте здраво, такова нещо като вас не е имало, ще видите след време. И тия неща, те са дали част от душата си, за да мога ние да създадем с него една дишаща машина, скандал да носи душа. И тя не носи душата на мен и на него, а на всички ти останали, които сме в студиото, които работиме заедно. Под всяка форма сме си помагали. Дали ние на тях, когато им чуваме демо и те ги няма, примерно те на нас. Просто сме... Това е едно семейство. Това не е... Скандал не сме, аз и той. Личи си. По-малко 20 минути остават, докато се качат момчетата на сцената и взривят тази арена, която е разпродадена. Да, да, така. Ти каза, че ще бъде Годзила. Държиш ли на думите си от социалните мрежи? Не, това е нашия режисьор. Наричаше интрото ни Годзила. Искаше да е като Годзила. Ето. Ето. Аз си го цункам. Или както и бате Пешо го цунках просто. Олекна ми! Чувствам се в пъти по-добре! Виждаш ли как Кучи ти каза, че в момента мисли за 100 000 неща, има някакво напрежение. И то се появи и изяде цялото напрежение. Абсолютно е. Ето, така. По този начин съществуваме. Искам да ви питам, коя според вас от песните ви до момента беше ключът, който отвори пътя? Това е реплея, това е повече от ясно. Счупихте бариери с реплея. Да, да, някак си ритна много сериозно в вратата. Добре, какво искате да остане след като слезете от сцената? Какво искате да е вашето впечатление от този момент? Не знам, аз съм много критичен към всичко, което правиме. И мисля, че няма да мога да съм доволен от това, което сме направили и дори днеска, дори каквото ще да стане. Уния хора, ако ще да полетат. Така че по-скоро утре искам да се събуда спокоен и да знам, че ей, това беше, това можахме да направим, а направихме. Ти, Тодо, как искаш да се събудиш утре? Да бе, да, така. Да знам, че съм да правил всичко, дето съм могъл да направя и повече в мене не е останало. И ако има някой недоволен, да е с право, защото аз повече не мога. Аз мога това. И да знам, че съм дал всичко от себе си възможно. И ако ме обвинят, че не е достатъчно добро, да изпитам облекчение, да кажа, да, окей, съгласен съм, но аз толкова мога. А не да кажа, това нещо го спестих. Нищо няма спеста. И искам като слезна, не знам, не искам всички с кеф. Това е просто да... Аз да изпитам спокойствие. Не искам повече да го натоварвам това нещо с очакване. Не искам си го представям. Нека то ме изненада. Въпреки, че Лъчи е против клишетата, няма как да мине без клише. Какво би казал малкия Йони на Тото сега? Днешния ден искам да ми кажеш това. Замисли се, върни се и кажи. Що не си стана един мачаджия? Да ходиш да си риташ, батко. Чуд, виж какво става, виж какво става, ето, това става. Да ходиш да си риташ по старите селски стадиони с крави отстрани и се занимаваш тук с пълнене на арени. Не, ще да му каже, добре, можеше много по-добре и много по-рано. Обаче знаеме, че си направил всичко възможно, така че това е. Браво. А малкия Лъчи на Лъчо? Малкия Лъчи на Лъчо или големия Лъчо на малкия? Както искаш. Въпросът е... Големия ще кажа на малкия, няма да станеш космонавт, ама и това не че станеш яко. А, така. Ай, сега голи под дрехите. Искам голи под дрехите. Пълна зала.
много яки момичета. Се срещам върди на цялото на концерта на Скандал. Как се казваш? Яна. А ти си? Мария. Коя песен ще си поръчате, момичета? На Скандал, Арабия. Добре, Арабия. От коя песен станахте фенки на Скандал? Мафия. Ти? Мафия. Ето виж, аз знам. И затова съм мафия днес. Добре, кого ще поздравите от ефира ни? Всички, които слушат The Voice. Добре, ти? Някого специално? Не. Добре, всички. Абсолютно всички готини фенове на група Скандал. Пау!